И здравейте хора, ще снимам на Hero Zero с Това беги. Да, ако го гледате. Ето ще ми трябва 3000 опит, за да си мина левел. Да. И се премести в друг отбор, той се казва Heronetics. Аз съм най-голям левел тук, както забелязвате, но Амит играе ли Hero Zero? Поправи. Да. Пусни се от Фейсбук. Да. Са пусни от Фейсбук, защото ще има... Не знам какво ще има. Да, хора... Сега ще пусна една мисия. Амит, колко минути е клипчето? Как? Колко минути да е клипчето? Казва се видеото Да, и видеото. колкото си искаш. Да има 10 минути. Да, 10 минути. 10. Да, Амит. Влезе във Фейсбук. Казах, че не я играл там. Защо? Защото така. Не се знае, хора, убедете го да играе от Фейсбук. Ако някой напише в коментарите да игра от Фейсбука, ще го направя. Напишете, моля ви се, напишете в Но коментарите. в моя канал. В моя, в неговия, който искате. Да, напишете в коментарите да играят в Фейсбук, защото играят интернет. И да, е хубаво, че интернет, но не е много развит. И по Фейсбук към 23 левел, по-развите, да, и има повече, много малко кръвта. 17 минути до миналото. Какво да ви кажем? Не знам. Да си купим нещо. Какво ще си купувам аз? Това... Ами, ти играеш ли там където аз? Някакъв път влизам, по някакъв път не. Играя. Някакъв ден. Играя. Ма ти не играеш, така аз се угасих да играя от интернет, но ти не щеш. Тук най-фи нещо интересно. Жор, какво става тук? Какво става тук? Какво? Най-ф от новия дет в Фейсбук, Зоро, някакъв си Зоро. Какво? От новия дет от Фейсбука Hero Zero, найде в нещо си Зоро. Зоро айтъм. Може ли малко да видя? В клипа показваш ли го? Показвам го даже два пъти и Добре, после ще го видя. Мена Блак и първото, което ти показах един път. Да. Прочитано Зоро ми харесва, защото последното мина, не е хубаво. Не. Мени Блайк, там е също много. По 7 става, не ми се смята. Много. Сега ще събирам за този колан. Колко пари? 438. Да. Ти играеш ли от Фейсбук? Не. Да, моля се хора, напишете в коментарите да играе от Фейсбука, защото аз угасих да играя от интернет, но той сега не ще да играе от Фейсбука. И защо? Това ми е... Да.
Амит. Къде ти да Амит? Амит. Стана, бъгнам с нещо. Сейфор да вин направо. Да, или зауши микрофона. Не знам. Да, това хубаво. Ще го взема. Но не. Ще събирам за това. Защото 301, 325. Хубаво, да. Ирфан, Да. дълъг ли стана вече клипа? 5 минути. Аз казах 10 минути. Но ще пазвам да мини 14 минути и когато минат, ще се върна. Ирфан, И здравейте хора, ето също Mission Finished и ние сами, той се съгласи да играе от Фейсбука и сега ще си мина левел. Да намеря подходяща мисия, не мога да намеря мисия. Няма, то ще дарам 98 коински. О, 3000. Сега ще видим няколко мисии. Да, Мити играем. И ще видим колко ще играе. Ще играеш ли много? Ще играеш ли много? Амит 0 беге. Амит, what ни приказваш? така. Снимам клип, приказвам. Аз сега качвам епизод 5. Знаят всички, бе, са тапаци. Те може да не са тапаци, ама говорим на теб. Извинявай. Окей. Сила. Да. Ох, майка. Като този отборен, Зума е левен. На слабаци има тук, на всички ще ги бил за един удар. Така. Бум! Нати. Бил за един удар. Да, хора, още няколко минути, тогава да, хора, продължаваме, аз само спрях, защото падиха ми се по телефона, сега ще почакаме 2 минути, след това още една мисия, ще си минем левела и ще ви покажа как си и в четвърти епизод ще ви покажа как да си отключите другото нещо. Да. Да. И сега много бавно. Колко минути? 8 минути. Да, хора. Ето, Мит ми затвори. Не знам защо, но тяхната майгор викнаха. Да. Това много зле, защото това си го изправих. Какво стана? 34 много гадно. Изпрах си очилата, те също нещо. И да, то си пишехме, може да ме направи мен съветник. Или този. Този май го направиха съветник, майте. И той е мембер. Да, и той е мембер, не всички сме мембер, само този лидер. Не знаем защо. Да, какво ще правим? Може да и нещо друго. Да, пробвате се бие също един, бих го, спечелих. Ето, да ви покажа някакви битви. Ето срещу този се бих. Не срещу този чак, срещу един друг
води си, но се сменя. Видял, че имам много така, много сила, ето, аз съм за 7, за 7,50, да, днеска бих него и взимам кой звъни звънеца. Да, хора, един мой приятел ми звъна. Ето, май, бил съм на 102 кръстов стана. Не може да се биеме, но май пак ще звънят. Да, спечелихме. Да. Сега 213. Да, той е тук, Амит. Да, чуе друга мисия. За 200 и нещо беше. За колко такова беше? 213. Ето това, хора, ще възпра клипа и ще дойде след няколко там. Здравейте, хора! Ето сега ще си мина левел. И да, натиснах хок, бъгна съм. Ето 30 левел, даха ми 5 доната. Да, хора, Амид Веги Ключев, 4-тия град, съм 30 левел. И е много яко. Yes! О, някакъв айтъм. Тъп айтъм. Не сега да дали хубаво. Yes. Много. Ще го продам. Да, 230 на кони смърст. Това? Ще купя това. Да. Снимаш още? Ще снимам. Снимам. И се вече към 12 минути, 12 даже. Вече ще стопигаш ли си? Да, хора, абонирайте се, харесвайте и чао.